Ей, вижте каква лодка идва към брега. Такова не съм виждала. Трябва да знаете, че спасението идва. За мен спасението е в Архангел Михаил. Само той може да победи Сатана. Погледнете, погледнете. И пред него има Гларус. Бяла птица е във водата. Господ чу молитвите ми и дава знак. Архангел Михаил пътува към земята и ще победи Сатана. Не, това не е Гларус, но все едно лодката идва към брега. Да, Гларус е, то тук няма шамандури. Вижте какво става. Лодка с хора пътува към брега. Господ пуска Архангел Михаил, мой любим архангел. Страхотно. Така че Сатана да се приготвя за другото измерение, където му е мястото. Който е тръгнал с него, не му завиждам, защото неговото място е отредено в пъкъла. Не четете Божието Слово и не може да се ориентирате. Страхотно. Пълна мрежа, хора, живи хора в лодката. Браво. Страхотно. Господ ще спаси своето наследение. Господ ще спаси своето наследение. Да бъде волята му, както на небето, така и на земята. Свят без край, да знаете. Амин.